Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да запазвате автоматично снимки и видео, които се намират във вашата галерия на вашия Android телефон, да се запазват автоматично в вашия Google акаунт. За целта ще използваме Google снимки. Какво трябва да направим? Отворете папката с Google и натиснете на снимки. Сега какво трябва да направим? Трябва да натиснем иконата тук горе в дясно. И тук, както виждате, имате хранилище на профила, което има 15 гигабайта, които може да използвате да качвате автоматично вашите снимки и видеа. Ние ще слезем надолу и ще влезнем в настройки за снимки. Сега трябва да влезем в първата опция създаване на резервни копия, като при мен е изключено. Ние трябва да я включим. Тук задайте профила, който искате да използвате. Така автоматично ще се запазват снимки и видео във вашия Google акаунт. Сега ще слезем надолу, като разгледаме още няколко настройки. А първата е качество на резервните копия. Влезте вътре и тук ще намерите два варианта на качество, като първият е заложен автоматично, оригинално качество, но без промяна на качество, но имайте предвид, че имате само 15 гигабайта безплатно, след което трябва да заплатите, за да увеличите пространството си в Google акаунт. Ето снимки, видеоклипове с пълна разделителна способност. Това е избрано в момента автоматично. Но според това колко имате на разположение в хранилището, може да изберете и втората опция. Икономия на хранилището. Тук снимките и видеоклиповете се компресират до 16 мегапиксела. Естествено, качеството малко ще падне, но за сметка на това пък ще взема по-малко място. Така че вие ще прецените кое да изберете от двете. Сега да се върнем пак на обратно. И сега ще влезем в използване на мобилни данни. Тук имате няколко варианта, между които може да изберете. Като първият е никакви данни, това значи ако имате ограничения в мобилните данни, по-добре е да остане на никакви данни, така няма да харчите данни по време, когато сте навън и имате включени мобилни данни. Другия вариант е да зададете някакво ограничение. И последният вариант е без ограничения. Тогава отметката е включена и може да правите снимки и видео, които ще се запазват автоматично дори по време на мобилни данни. А тук имате вариант да включите дори и когато сте на роуминг. Така че вие преценете какво искате. Сега ще се върнем пак на обратно и ще разгледаме и последната опция – създаване на резервни копия на папки. В момента нямаме активирано нищо, но това са вашите папки в телефона, в които ако ги активирате, може да се направи резервна копия и на тях. Например, в Download, ако имате свалена музика, може да дадете отметка, така ще ви се създаде резервна копия във вашия Google акаунт на папката Download и по този начин ще си запазвате, да речем, и музика, която сте изтеглили на вашия телефон. Тук имате всички други папки, на които може да направите резервна копия. Аз в случая само ви показвам, няма да правя резервна копия. Ами,
Това беше, скъпи приятели, от мен. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Това е варианта да запазвате снимки, видео, музика директно на своят Google акаунт. Ако видеото ви е било полезно, ударете по един лайк, последвайте каналът ми и не забравяйте да включите камбанката, така няма да пропускате следващите видеа, които предстоят. Чао и до скоро!